Аз съм Станислав Бахчеванов, главен треньор и основател на Бахчеванов Fight Academy. Това са част от моите възпитаници, с които се гордея, всеки един от тях, от най-големия шампион до най-малкия наш последовател. Всеки един от тях със своето присъствие тук показва своето уважение към бойните изкуства, към това да бъде един буден младеж, който се учи да бъде дисциплиниран, да бъде силен мъж, който носи отговорност в стъпките си със своите действия, знания и умения, научени в бойните изкуства, които му преподавам. И всеки един от тях е нашия пример за това, кои сме ние, какво можем и за какво се готвим. Да бъдем едни достойни граждани на България, едни достойни мъже и пример за всички.